И аз казах на момчета днес, че този матч ни трябва най-вече за да видим къде сме. И че трябва да го изиграем на максимално концентриране и на максимума. Това ни е последната проверка. И те направиха точно това. Игристо. Сега не мога да кажа дали Сърбия успя днес да разкрие потенциала си. Мога да кажа не. Не можа да разкрие потенциала, който има, но имаме и ние заслуга. Без всяко съмнение. Аз гледах повече нашата страна на мрежата и това, което видях, останах доволен. Днес съм най-доволен от, може би, от всичко, което съм виждал до момента. Това дава ли едно спокойствие, че всъщност за началото на европейското вече ще сме в още по-добра спортна форма и тогава ще бъде върху? Не, спокойствие не може да ни дава. Аз се надявам просто да успеем някакси като инерция от този матч да влезнем в първенството. Но там нещата са коренно различни. Там ще дойде едно напрежение, което може би днеска го нямаше. И това нещо може да промени до някаква степен играта ни, но пак казвам, това е част от спорта. Ние трябва да играем под напрежение и да можем да показваме играта си под напрежение. Много важно нещо в професионалния спорт. Скрим от дърпа ластици, Жеков гледа отстрани, дава интервюта. В хода на първенството, какво ще правят двамата? Ние вече оценяваме точно преди първенството, колко мога да помогна. Ще представя, че един от двамата може да не играе. Той е специално Жеков. Без всяко съмнение. Имам такива притеснения, но за съжаление някои неща, това е част от спорта. Жалко е, но... Всичко ли залагаме на матча с Германия? Колко ще бъде важен този първи матч? Каза, че трябва да победим или тях, или Полша, за да влезем в финал? Не, всичко не би било добре. Най-лошото би било, ако подцениме цялата група като цяло. Абсолютно съм убеден, че групата ни е най-изравнената група от всички четири. При нас влезна най-силния като четвърти отбор Холандия, който миналата година гледах двата мача в София. Когато им излезна сервиса, не можахме им противодействаме по никакъв начин. Така че това е един отбор, който е много рисков и ако им излезе най-вече сервиса, на което се базира играта им, могат да победят който и да е отбор. Така че първата опция е излизане от групата. Защото е много балансирана и ако фърляме психологически, ако фърляме всичко първия матч и го говориме постоянно първия матч, да, матчът с Германия е важен. Спорно това е най-силният отбор в групата. Но това не означава, че печелики матча с Германия не може да загубиш друг матч. Ако ти падне мотивацията и кажеш, свършихме работа в групата. Защото много често се случва. Или пък да го загубиш и да почне да ти тежат и другите матчове. Така че... Важно е да успеем да съхраним малко и психически да се съхраним, емоционално и да не играем поне мачовете в групата. Естествено да ги играем на максимум, но не казваме, че това е живота сме. Как готвиш отбора за европейско първенство в София, което е различен нюанс от всякакви други първенства? Защото те ще бъдат в София, ще говорят с близките си, ще ги срещат. Улиците може би няма в хотела, около хотела, в залата ще им говорят различни хора и това сигурно променя. И твоята работа, и тяхното поведение. Какво им говориш? Вижте, това е неизбежно, когато си домакин на такъв форум. Но пък това какво означава? Че дайте да играем всички такива форуми далече от България? Ли? Аз мисля, че тук има хора, които обичат волейбол в България и мисля, че това е една възможност да гледат не само наши отбори да го подкрепят, но да видят топ отборите, най-добрите отбори, най-добрите състезатели на Европа, които, според мен, доминират и в световен мащаб. Така че най-добрия волейбол ще бъде в България. България, без всяко съмнение, цялото внимание ще бъде насочено на спорта ни в България. Прожекторите са насам. Искаме да се види най-хубия волейбол. Аз мисля, че това първенство може да поднесе много добро ниво на волейбол. Преди време каза, че е много важно отбора да ти вярва, за да можеш да го водиш правилна посока. Сега усещаш ли това доверие, след като прекарахте доста време заедно и свършихте много работа? Това са вече неща, които са повече от кухнята. Аз го казвам какво искам, а какво е всъщност. Някои неща... Не е геройство да казваш винаги цялата истина. Да ви го кажа така. Някои неща е по-добре да останат в кухнята на един отбор. Така е по-правилно. Защото много хора се заблуждават, че някой излезе и каза цялата истина.
Много често, ако кажеш цялата истина, ще загубиш. Духа, нали? Много хора може да загубиш от цялата истина. Така че не е нужно да се... да се показва всичко. Не е всичко за показ. Нещо, което е малко страни, но колко важно е едно добро представяне за самочувствието на отбора преди олимпийската квалификация, също много важен турнир. Януари месец и изобщо както оценява шансовете ни там предвид съперниците, които останаха от световната купа? Реално погледнато, домакини сме, искаме да направим добро класиране на Европейското първенство, но реално проблемното от стратегическа гледна точка, може би олимпийската квалификация има по-голяма тежест. Защото това осмисля един 4-годишен олимпийски цикъл на всеки един отбор. Ще бъде, без всякакво съмнение, още едно европейско първенство в Германия. С топ отбори. Да играе там и Жеков, ако сега не играеш, си сигурно ли, че ти играе в Берлин или няма нищо сигурно? Не. Не е сигурно, според мен, нито за един, нито за другия. Андрей е просто една травма, която е... все още не може да се вземе решение кое е по-добре. Дали да се оперира, дали да се съхранява, но е нещо, което той го носи години. Това е многогодишно износване и няма как да се оправи от само себе си. Тоест, чудо няма да стане. Ако играе Андрей под някаква форма и на това европейско, това ще бъде най-вече с сериозно стискане на зъби. Да помогне, когато е нужно. За Соколов възможно е да възстанови мускулно ръката, но мисля, че игрово след такъв дълъг период от време едва ли би бил готов за олимпийската квалификация. Малко вероятно, според мен. Колко часа на ден спиш? Що бе, съвестта ми е чиста за сега, поне спа спокойно. В този смисъл, колко това, което казахме за Соколов, днес Вава Николов изигра страхотен матч. Може ли да изиграе един олимпийски турнир, квалификационен и евентуално един олимпийски игри? И може, това е Лили Иванова на българския вълн.